Здравейте, потребители на YouTube, ние сме Gaming Clan TV и днес започваме една поредица Survival, нали, Survival с приятели, днес с нашия гост е Сейко. Елена. Да, кажи нещо. Здрасти! И ако харесат, ако ударим поне 10 лайка на това видео, ще продължим поредицата. Да. 10 лайка, защото още нямаме абонати. Да. Имаме, ако моите от моя канал се абонират, както казах. Да. Защото, нали... И добре, нека да започваме, обаче тъй като е вечер, ще трябва... Малко са бием с зомби. Сега ли ти можеш да направиш там сет? Таймсет? Не, това се читва. Ох, А ви сериозно? Аз Само оправям. ви умряхте. добре, ще дърво малко. Да, Добре, той дето, някакъв дето влиза да проверява още Да, сървърите. хора, някакъв дет, Ябълка! уж влиза да проверява сървърите, ми влиза в сървър и каже, че ще оцелява. Да, пък нищо не е. Ето, виждате от server.pro, те там влизат някакви да проверяват сървъри. А добре, ти имаш ли дърво? Имам едно дърво. Добре. Първо аз ще направя един workbench и ще направя една брадва. Значи, защото, нали, трябва да дадем поне 10 харесвания, иначе няма смисъл да продължаваме тази поредица, ако не... Щом не ви харесва? Да. В смисъл. А може също ще обмислям дали да направим giveaway на Left 4 Dead играта. Да, имате шанс за 2 игри, моите и неговата. Да, защото ние вече не играем. Пак я взехме докато беше с намаление. 4 лева там някъде. 6. И, нали, смисъл, ние играем какво да я даваме на някой. Вие къде сте, бе? Ма чакай така, ти ще бъдат с нашите имена. Те могат да си го променят, да. Никът не Вие къде сте, бе? Тук чупим дърво сме. Дърво сме, нали? Ние сме дървета. Даро сме. Ти имаш Добре, направи една брадвичка. И там е крафтинг тейбъл, ти си напред. Къде? Аре бе, къде е бе, Сляне? И там трябва да е. Близо до дървета са. Аз строя къща, защото строя най-хубаво тук. Браво. Трябва да се попаля как иначе. Добре, и тук ще ни бъдем. Всеки, който има дърво да идва, не го дава. Добре, аз и сега ще да. Чай малко правя си така, печове, кирка. Не е ли от тия неща още не трябват? И ако правиш, трябва да направиш за всички. Аз Добре. направих и лопата. Сляо просто трябва да ръва за това иска, нали? Не, имам 7 необработени и 16. Значи, чакай, 1, 2, Къде си, бе? Готово направих си. 6, 7. Сляне, къде си? Точно крипър ми гръмна къща, човек. Къде си? Аз ще ги убивам. Айде. Той е близо до крафтинг тейбъла. Ня. Чупихте ли крафтинг тейбъла, бе? Сега трябва да почвам на нова къща. Стиляне, ще ти дам дърво, ето. Абе, аз съм гладен, бе. Стиляне, Кога? Да, ето. thanks. Добре, Аз- значи, сега... Аз чакам да събирам храна. Не, ела да ми кажеш колко да е широка къща. Ето. Колкото решиш. Добре, Аз ще тя да събирам за храна. толкова човека някъде... Цак. Ето. Аз ще събирам вълна за леглата. Цак. Ау. Опа, сега е. Абе, те Да, ни дават месо, бе. Ние сме на 8. Да. Ето. Да. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, I'm hungry. 5, 6, Айде, бе, умирай, бе. 9. Добре, да се също 1. Во има някаква вещица тука. Браво. Тарара. Опа. Вай, хора, видях желязо. Къде? Ей, тука. И сега голям прави Елат. желязо. Добре, някой обаче трябва да даде необработено дърво. Ами аз нямам, аз ще събирам храна. За така отстрани да Аз ще направя. събирам храна и я ям. Чакай само. Айде, аз умрях, браво на мен. Искаш ли да Крипна ти сега. взема айтемите? Аз отивам да ги вземам, не ме ги вземай. Добре. Както решиш. Да не си ги загубиш. Вие къде сте? Те ще ги загубя, аз Ние съм... сме долу. Аз намерих. Аз намерих една вълна случайно. Случайно. Аз събрах. Аз имам 5 вълна. Аз имам, в момента виждам 6 овце, така че... Ето, тук има много овце.
ето човек, навсякъде виждам прасета и овце. Аз само овце. Къде е крафтинг тейбъла? Е, там до мене. дървото трябва да е. Коста ще направи ли го? Имам. Няма да направя крафтинг тейбъл, че би трябва да направя. Аз имам, ще го сложа в къщата. О, не. Не, крипът. Ям се закуската. Shut the fuck up. Къде е той чудо? Не е до къщата. И там е къща. Ама не е много мила ги тази швана мишка. Къде поставя? Стиляне! Там. Е, тук съм. Е това. Елита е сляпа, върти си главата и не мога да ме види. Не бе, аз търся. Сега се загубих. Вау, Ели. Нека. Коста ще всяка- направи едно легло и за тебе чудам. Добре. Слая да ти дам ли вода? Няма съм. Аз имам Дай да пет направи зона, крафтинг тейбъл. Ами той има тук, бе. Оп, чакай. Къде е? Ай, някой направи чест. Чакай. Ето с крафтинг тейбъл ще го взема за... Не, чакай, стиляне, малко, чупа нещо. Чупиш нещо. Е, така. Отивам да събера дърво. Обаче някой ти наистина трябва да съберете и запази малко необработено. Ама аз ще го дам направо необработеното, ще се го обработва и после... Аз искам да взимам такова желязо. Взимай. Добре. Ще събера още малко. Но... 6 дърва не са ми достатъчно. Достатъчно съм. Не. Те само клоните са 7 необработени. Вой, колко желязо има тук? Взимай го, ще направим бронята, мам. Добре. Аз ще убия малко прасета, докато Коста събира това. Индиан Джонс на... Е, така съм. Май, как не са? Събирай още, дай ми сега и ми се после събирай още. Оп, чакай. Взели го? О, да. Взимам ми камък, ако ни потрябва. Добре. Събирай още. Това няма ни стигне за преградите, така че всичко ще го направя за обработено. Събирай още за преградите. Чакай Не си с... сложил някакви плугини, нали? Да. Трябва ни 28 необработено дърво да събереш. Кой, аз ли? Не, какво става? А пясък за стъкла трябва ли ни? Да, за да я Добре. направим по-хубаво. Така при мен има бая процент. Сега ще дойда до къщата, има много камък да направя една печка. Добре. Чакай си. Къде падна? Моето лекло къде е? И да не си го направила. Ти нали имаш, аз нямах толкова. А кой има дърво? Сега дай ми малко дърво, 3 дърво. Едно, две, три. Аз имам много вълна. Аз имам само 5 вълна. И аз. Аз мога да ти дам едно и ще ставим 6 вълна. За още едно легло. За някой. Гост. Да, ма Ако не пак дойде. Да, нали го банна. Е. Аз де. Той мой ми влезе в конзолата, между другото, че той е админ и мой са отбан. Админ. Те са някакъв създател на сайта. И те пък как намират IP-то все пак? Добре, човек, да, това даже не ми стигна за пода. Трябва... Сега ми виж, добре ли е така? Човек донесе един сак необработен дърво. Сега не, виж, добре ли е събирам. така? Да. Аз имам Едно. 12. 3, 4. Тъй. Малко бавничко ще стане, ама... Не ми стигна едно дърво. Колко дълго ще го правим клипа, само питам? 20-30 минути? Да. Нека. То ще се качи ония клип пак. Тук имаме един стак пръч, ще го остави така. А кой ще такова? Кой ще търси въглища? Ти. Защо аз? Така. Коста мънки. Мънки, бе. Мони пиша. Монкео. Мънки.
Аз ще отида да взема дърво да направя няколко Аз честа. съм Да, Мънки. браво. Не бе, като бяхме до Ради Мънки. Къде бяхме до Радико? Де ти казах Мънки, какво означава? О, чека, много бавно се събират, сега ще донесат това. Добре, Мънки. Добре. Какво означава? Добре, хора, тук сме. След малко пауза заради технически проблеми. Нали? Еми технически са. На някой сейко му спря микрофона. Или му бъгна по-точно. Да. Брамче. Чекам да има дървото, което си събрал. Сляда, аз съм дърво, само да дойда. Ма то пък ми трябва зачистване, дей. Или не се доближавай до микрофона, ти казах. Не съм се доближала до микрофона. Айди, къде си Сляне? Ето съм. Ето, дръж. Аз искам да си направим сърва, в смисъл не е такъв. По-нататък може. Чак. А, така. Да, Или мръдне срана, ти прави често, аз ще го правя тези неща. Добре. Колко често да са? малко. 4, 2. Къде да поставя честовете? Където искаш. А Коста ти отивай да си чеш още. Чай малко. Не, ако искате го... Не ви караме да го гледаме, защото той ще бъде по-скоро само строене на база. Къща, значи като завършим къщата ще го спрем, защото да не стана дълъг. Или пък може би ще спрем клипа на пауза, докато къщата е готова, за да може да правим адвенчър след това. Ами ако искаш. Не! Не, само прегради! Ма не, това знаеш колко дърво ще иска. Да бе, само едната част, другото пак е обработено. Ами да го дадем ли на пауза? клипа? Да, хора, като ни е готова къщата, ще го се върнем. Да, айде. И да, хора, върнахме се, почти сме довършили къщата. Само покриваността. Аз съм да взема дърво. Правихме го 2 нощи. Има само скелети изотра на Въпреки, че Крипър един път гръмна ей тази дупка тука. И едно зомби уби сейко един-два пъти. Не е вярно! Добре, аре, един път. И това не е вярно! Не е верно. Уби ме скелет! Знам. Ама ти си толкова повече зомби, щото. Що ме уби? Спокойно, дай малко. My items! Аре бе, стреляне! Ама, нали ви казах да ми направите малко айтеми и на мен? Ти имаш камена кирка. На елито е. Добре, после ще ги направя. Между другото, добре е, че Коста отиде да насчи дърва, си имаме почти един сак с дърва. О, боже, то стол... То мишката стола... Всъщност стола нищо му няма, просто то скели ми пречи. Чек, че имам така как подскачаш на стола. Не подскачам, бърдам стола. Имаме дърва, нали? Някой да има едно дърво. Не, аз нямам Сляне. Аз съм 33. Сляне, дай ми едно дърво. Не, ще видя дали първо ще стигне за покрива. Само едно не. Първо ще видя дали стигне за покрива. Уф, знаеш кой си съм направил навън. Сляне, внимавай, навъртват се няколко крипъра около къщата. Къде? Ми отзаде. Ще го убия. Убия. Да, гледай дали ми гръмни къщата. Да, то направо до къщата. Направо. Сляне, искаш по да създадем? О, Ели, много ти бръмче. Да. Монкей. И хора, пак сме тук, въпреки че Пак стана проблема с Селена. на микрофона и направо бръмчеше. Направо бръмчеше. Нали? Как прозвуча? Добре, че някой има ли малко дърва ми даде? Няма. Аз имам. Колко ще го правим по клипа? Я ми дай да си направи. Яне, Да. ако искаш да го спираме и на друг епизод, ако харесат хората, да го продължим, защото не направихме къщата.
за първи епизод, ако искаш. Колко за 7 минути е горе-долу? А? Колко минути е горе-долу? И ми сигурно към 20-30 там, да не се качва много време. Добре, благодаря ви, че гледахте този клип. Надяваме с другия път пак да бъдем с Сейко. Да, абонирайте се, харесвайте, поне да ударим към 10 харесвания, за да може да продължим по редицата. Ами да, това ще е. И да, очаквайте, нали, другата част, втора част. И да, това беше от нас, абонирайте се и очаквайте втората част.